Здравейте! Така, аз имам невероятната задача да остана на тази сцена релевантна след лекцията, която тук ще чухме. Надявам се всички да сте се вдъхновили. Ще започна с това, че се възхищавам на това колко много хора са дошли да слушат едни притеснени хора на сцената. Аз не съм изключение, общо взето от тайфата. Бих започнала с няколко разказа за себе си. Така и така сте тук, всички говорим за себе си, аз няма да съм изключение. И това, по което всъщност осъзнах, че си приличаме с останалите лектори днес, е, че много се притесняваме. Всички много се притесняват, но имаме и още една обща черта, която се надявам някакси да събера в моя разказ и след малко ще ви разкажа за нея. Да излезем от фазата и образа на притеснението. Тук на презентацията виждате предприемач, визионер, художник, някакви много големи думи за, може би, етапа, в който аз се намирам. Докато стигна до тях, минах доста дълъг път, част от който искам да ви споделя днес. И ще започна с това, че всъщност по природа съм художник, занимавам се с танци, писане, всякакъв вид изкуство. И ще ви споделя един цитат, нека да кажем, от мой учител по изобразително изкуство в 10-ти клас, когато бях много фокусирана върху хиперреалистичното изкуство. Много фокусирана. Нямаше една картина, която аз да не искам да изпипам до 100% абсолютно перфектно състояние. И моят мил господин Живко Янев един ден в часовете по изобразително изкуство дойде и ми се скара: "Ма ти това, защо се мъчиш да го рисуваш? Ако искаш да е същото като реалността, по-добре иди си я снимай, вместо да се мъчиш да рисуваш тук този портрет." Аз му се усмихнах любезно, защото не исках да го изгоня, и благодарих за тази полезна забележка, която след това абсолютно забравих до след няколко години в моя живот. След изкуството се посветих на модния дизайн, завърших университет, хора, и започнах да работя в клинични проучвания. Абсолютно необяснимо. Аз също така се смея на себе си сега. Така, 4 години изкарах аз да уча за моден дизайнер и после хоп, отидох в компания за клинични проучвания, кой да знае защо. Може би за да зарадвам моите родители, които бяха изключително доволни, че аз с моя капацитет интелектуален мога да стана доктор. Обаче аз им казах: "Не, това няма да се случи. Аз съм художничка, аз съм дизайнерка", и хоп, свърших в компания за клинични проучвания. Никой не знае как това се случи, аз също не мога да си го обясня. Отдавам го на фактора, че много се поддавах на околната среда и не на себе си. Въобще нямах доверие в себе си, в уменията си, в таланта си. Вярвах на нашите, като ми казваха, че художник къща не храни. И аз трябва да стана някакъв много специален, успял човек, защото съм много умна, имам шестици, отличник съм на випуска, нали, да се похваля. И така, приключих в голяма корпорация, където изкарах почти 6 години, опитвайки се някакси да вляза в рамката на успешен човек, според нечи други разбирания, но не и според моите. И какво се случи? Ставам и лягам 6 години с усещането, че и днес е епизод на Black Mirror, в който аз съм аватар, който се примирява. След това осъзнаване реших, че може би е добре да действам по различен начин. Да, не ми харесва къде се намирам, признавам си го, осъзнавам го, решавам, че ще действам по друг начин. Досега съм живяла според нечия друга визия. Според визията на родители, общество, очакване, мъже, аз да готвя в кухнята и да имам стабилна работа с доход, който евентуално може да издържа деца един ден. И така, ставам един ден и си казвам: аз ще напусна. Аз няма да бъда повече този човек. Аз ще живея според моята си визия. Аз ще правя нещата, които аз искам. Аз ще се избера кой хълм да качвам сама. Без значение колко е труден, какво ще ми коства, и единствено с желанието аз да стана човека, който виждам, че мога да стана.
След известни опити в предприемаческите среди, които бяха, да кажем, меко казано, неуспешни, реших, че може би не е съвсем натам работата. Нека да сменя нещо, нека да приложа всичко, което знам от изкуството в целия си живот, личен, професионален аспект. Реших, че всичко, каквото мога да правя с едно бяло платно, върху което започвам от нулата, мога да правя в живота и в кариерата си. И така, много често рециклирам стари платна. Не ми харесва някаква картина, вече съм я надживяла, мажа отгоре с бялата боя и почвам наново. И направих същото с работата и с личния си живот. Реших, че всичко, което правя, ще бъде продиктувано единствено от визията, която имам за бялото платно. Представям си какво може да има на него, решавам, че това е визия, която искам да гоня и прилагам. Има един много интересен експеримент, за който ще ви разкажа, свързан с визията, който ми сподели моя коуч, който си тук на първия ред. Shout-out! Експериментът се казва ефектът на Пигмалион и е странно свързан с изкуството, което аз до последно не бях решила дали ще включвам в днешната си лекция. Пигмалион е скулптор от Древна Гърция, който толкова много харесал една от статуите, които е направил, че тя оживяла. И супер се връзва с моята лекция днес. А пък проучването, което са кръстили на него, всъщност е проведено през 60-те години на 20 век и включва много деца на различна възраст от различни училища в Щатите, естествено, но все пак нека да разчитаме, че това са реални данни. Какво са направили за експеримента? Проучили са как позитивното влияние на учителите и вярата на учителите в децата подпомага тяхното развитие. И цялата реакция за този цялата верига на реакция за този експеримент е ето тази. Очаквания, поведение, реакция, резултат. И тъй като този експеримент е дал наистина доста добри резултати, са решили, че всъщност е, може би, добре да започнат да прилагат този positive reinforcement, извинете за чуждицата, в масовото образование. Колко това се е случило, аз не знам. Със сигурност все още не се практикува тук, но ще се радвам някой ден това да е реалност и ежедневие. Ако решим да приложим ефектът на Пигмалион, се замислих аз, в ежедневието, в живота, в работата, какво се изисква от нас? Аз сама да съм си учителя. Аз сама да имам очаквания към себе си, да си ги казвам много ясно, да очаквам аз да действам спрямо тези очаквания и да видя резултат, който ще ме върне обратно в началото, че аз мога да постигна очакваните резултати за себе си. И така, това е единствения слайд от моята презентация. Сега ще върна другата картинка. Аз реших, че ще действам според тази визия и тази верига на очаквания, поведение, резултат. И така, до ден днешен, когато всъщност се занимавам единствено и само с бизнес развитие и предприемачество и положих щрихите на два проекта, които помагат на жени да се развиват в професионален план. Един от тях е Future Females и другият е They Accelerate. They Accelerate е акселератор, в който безплатно приемаме дами с различни бизнес идеи и се стараем да ги подпомогнем в развитието им. Тези два проекта съвсем не са в етап, в който аз мога да кажа, че съм предприемач, но пък може би мога да кажа, че съм визионер в този етап. Като се чух с Йордан по телефона, за да обсъдим темата за днес, веднага се похвалих, че мога да говоря за бизнес и още какво ли не, но пък той ми разясни малко повече каква е идеята и реших, че ще облека днешната ми поява на сцена повече в посока изкуство и бизнес. И на този слайд всъщност съм написала моята визия. Предприемач, визионер и художник. Аз имам визията да бъда този човек
и всеки ден правя по нещо, за да мога да стигна тази визия. И това е общото между мен и останалите хора, които вече минаха на тази сцена. Всеки от тях си избрал един хълм, избрал си какво да прави, има визия и прави малки неща всеки ден, за да постигне тази визия. Ако мога да ви оставя с едно нещо днес, може би аз съм единственият човек, май, който ще си влезе във времето за 18 минути, ако мога да ви оставя с едно нещо днес, е мантрата на господин Живко Янев от гимназията по изобразително в Благоевград. Ако искате автентичен и свой собствен живот, който да отговаря на вашата си визия, не му правете снимка, а си го нарисувайте. Благодаря. Страхотно.